просто видяха, че не става. Да. Няма сърдици. Хубава работа, Аз ще напиша... А? Какво? Хубава работа, ама сега не виж. Нашинска. Нищо, когато дойде време, ще има и сватби. Не. Се чувства готов. Да. Маги Халваджиан адски ме дразни, казвам ти. Ще ме шеф, аз съм пред изгонване. Аз съм си вързал гащите с Слави Трифонов. Така че... Все се прави, че не слуша Чалга, разбираш. И той е Паганини, Бетовен, ще кажеш, че... Маги ли? Маги, да. Кажи за тези хора. Клипове той ми ги е снимал. Стари рани, единствен мой. Защо да не слуша Чалга? Що? Не ли питаш? А що лъжи според теб? Не лъже, казва. Какво казва? Казва, а сега просто прави други предавания, капките, това, онова. Да. Нали? Той ли ги прави или ние му ги?